Здравейте, приятели! Добре дошли в днескашното видео. Днес ще направим нещо, което не сме правили отдавна. Всъщност ние изтрихме всички наши стари видеа заради... Какво беше? Дълги истории са. Дълги истории, просто най-големият ни проблем беше... Как се наричаше това? Където изглежда зле. Изглеждаха много зле. Просто съдържанието и ни правихме интересни видеа. И понеже миналата година започнахме направо с видеа и дори не ви казахме кои сме, не се запознахме. Друго, което е, че вече имаме и нови телефони. Най-сетне е това. Да, най-сетне имаме нови телефони. И след малко ще ви кажем за една много изненада. голяма тайна, изненада, която между другото сме планирали и много сме искали да има такова нещо, но най-накрая се случи. И сега започваме. Първото, което ще направим е да се запознаем с вас и да ви разкажем всъщност историята, как решихме да започнем с YouTube канала. След това ще отговаряме и на малко въпроси, които сами сме си написали, защото миналата година нямахме абонати. И се наложи да понякога да си поизмисляме. Сега вече абсолютно всичко ще бъде свързано с вас. Да, свързано с вас. Вие ще правите всичко и ще правим видеа само заради вас и само заради вас. И да започваме. Аз съм Михаела, живея в Дряново и съм на 11 години. Аз съм Радослав и съм на 13 години, също живея в град Дряново. И така. И да. В момента е 2025 година и ние планираме... Това го планираме от... Ние го планираме, може би от 2023 година. Там някъде. И надяваме се този път вече да провърви, а не ние да караме приятелите си да ни се абонират за... Така, дойде и дългоочакваният момент да ви запознаем с нашия нов гост, който сме чакали много време. Аз, Радо и самият той. Наша мечта е от много време да имаме нов гост в нашия канал, така че да, ето го и Радо, който снима зад кадър. Ще очаквате това видео и друго видео зад кадър. Така че сега е време да ви запознаем с нашия нов гост. Иване, заповядай. Здравейте, приятели! Аз съм Иван, на 10 години, от град Дряново. Наша мечта е да имаме нов гост и ето го и него. Сега ще ви кажа нещо важно. Той има свой YouTube канал, Радо ще го остави ето тук, за да го последвате. Моят Facebook и Snapchat ще оставим ето тук, а на Радо Инстаграма, TikTok, Snapchat и Facebook ще оставим ето тук. Да, това е. Той все още няма нищо милинкия, но скоро ще има. Сега, време е да започнем и с въпросите. Сега ще правим още едно видео, но ще го оставим за следващото видео. Пак ще сме заедно. Да, ще бъде въпроси, просто трябва да ги разделим, защото станат много дълги. Ама вижте, добре, и това беше от нас, приятели. Довиждане до следващия път. Последвайте Тройното студио, за да продължавате да виждате нашите видеа. А ние от днес започваме интересни и забавни неща, които ги правят като The Unboxing Antelope и още много канали. А сега, време е и Иван да ви каже едно чао и ще се видим утре. Чао от мене. Чао, приятели!